чудесни картини, Алексия! Но никой не дойде. По-скучна съм дори от русите кичури. Аз повече няма да рисувам. Трябва да повдигнем духа й. Сега не е подходящият момент за снимки, Лейди Джиджи. Ще видите, тази изложба ще пожене пълен успех. Уф-уф. Ето ни, любимци сме с Чарс най-бляскава коса. Приятелки верни с стил, готови за приключения. Свит, са тук при нас. Заедно смели, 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 красиви. Лава коса, нека блестя. I love you, Pets. Почти съм художник. Аз се провалих като художник. Да видим. Това е чудесно! Повече от 200 харесвания за моята изложба в InstaJav. Аз съм звезда! Не прекалихме ли, маничко? Не се бой, ние само искаме да я поразведрим. Виж, тя ни пише. Благодаря ви, фенове. Очевидно е, че притежавате отличен вкус. Като че ли се получава? Затова се насладете на моя талант с още картини. О, не! Сега какво ще правим? Нищо. Мисля, че просто ще забрави за идеята. Колко релаксиращо! Класическата музика подхранва душата. Поп-музиката подхранва тялото. Виж как се отива прическата ми с такта. Супер е, нали? Хайде, Киара, елай ти! Друго си е. Гладна съм. Спрете! Проваляте ми вдъхновението. Аз трябва да довърша всичките за новата си изложба. Лапичката ми изтръпна. Аз почти съм готова. Стойте мирно. Не отново. Никой не харесва моите картини. Аз се провалих. Никога вече няма да рисувам. Сега какво? Нека помисля. Не, не, не. Без повече идеи от теб. Какво е това? Оха! Каква прекрасна четчица! Има бележка. Най-хубавият подарък за теб. Четчица, твоето име на нея и специално пожелание. От приятелите ти, за да не забравиш никога, че твоите картини изпълват нашия свят цветове. Не ми останаха цветове, за да радвам останалите. О, не! Алексия ни върна четката обратно. Сега какво? Нямам идея, но трябва да побързаме. Алексия току-що качи всички картини за продажба в онлайн Pets Shop. Случаят се задълбочава. Не може да го позволим. Момент, имам идея. Ще опитам да купя всичко, което продава. Ти полудяли? Това са страшно много пари. Ще видите. Здравей, Алексия. Искам да купя твоите творби. Да се видим. А сега да отидем при Фабио. Това е танцът на змията! Страхотно! 10 точки! А това е Деми Плие! Ще ти дам повече точки, защото се постара! Фабио, тук сме! Хората са толкова своенравни! Къде е котрето, с което имах среща? Здравей, Алексия! Виж ми косата! Не те ли вдъхновява? Не! Повече никога няма да рисувам! Виж магическата ми прическа! Моля ви, стига! О, не! Твърде красиви! Не искам да рисувам! Ако това е, което обичаш, не бива да се отказваш.
Без значение какво мислят хората. Вярно е! Напълно си права! Само, че нямам с какво да рисувам. Трябва ти ето това! Най-добрата четка! От най-добрите приятели на света! Сега стойте мирно! Готово! Стана супер! Но по косата ти има боя! Спокойно! Просто ще ида при Фабио! Здрасти, Фабио! Трябва ми помощ! О, какъв ужас! Ела тук! Здравей! Сигурно си художничката Алексия! Да? А ти коя си? Аз се казвам Киара и моята мечта е да стана актриса! Нашето кученце! С нея изпробваме стилове всеки ден! Но сега е твой ред! Хайде! А сега вълшебният бутон! Екзибишън стайл! О, ти си толкова сладка! Оф! Аз знам какво да направя с картините! Супер сме! Поздравления, Алексия! Изложбата ще бъде страхотна! Хората нямат търпение да влязат! Чудесна е! Но майче ни липсва нещо! Какво? Музика! Върхът е! I love you, Pets! Да поставим рекорда! Но какво и става? Тя си знае! Миха, вижте! Състезание с скейтборди! Има категория за кучета! Просто трябва да участвам! Ще си взема скейтборда и ще потренирам! Хюстън! Имаме проблем! Кой е Хюстън? Няма значение! Ето ни, любимци сме с Чарс, най-бляскава коса! Приятелки верни са стил, готови за приключения! Пет са добри нас! Заедно смели, смели, смели красиви! Нова коса, нека блестя! I love you, Pets! Много странно! Тейлър не е онлайн! Мисля, че няма да виждаме Тейлър известно време. Защо? Тя тренира усилено за състезанието. Чух, че световният рекорд е 3 лупинга и половина. А тя иска да направи цели 4. Това е невъзможно! Нейната мечта е, нали? Е, тя прави огромни усилия и ние трябва да я подкрепим. Да! Приятелството е най-важното нещо. Вуф, вуф! От това въртене косата я е заприличала на спагети. Здравей, Киара! Тейлър тренира цяла сутрин. Наистина е мотивирана. Вече ви казах. Поръчката е грешна. Лакът за коса е само за кучета атлети. Не ми върши работа. Чичо, купи го. Ще бъде идеален за косата на Тейлър. Тя ще го използва, докато прави номера. Опа, една секунда. По-добре е да го задържа ли? Разбира се, Чичо. Опитай го. Виж. О! Леле, дори торнадо не може да те разроши сега. Нищичко не виждам. Здравей, Гуене, решихме малко да поразпуснем у нас. Идваш ли? Съжалявам, момичета, не съм в настроение. Какво има, Тейлър? Да не е заради състезанието ти? Имам още да се упражнявам. Косата ми е кошмарна и не мога да продължа повече така. А ако спра сега, няма да успея да спечеля състезанието. Искам да съм сама. Горката, Тейлър, ние трябва да направим нещо. Нека се обадим на Фабия и Фабио. Те ще знаят как да решат проблема. Тя не може да участва така.
салон за коса F&F. Киара, трябва ни спешен час незабавно. За Тейлор е, въпросът е на живот и смърт. Фабио! Аз тренирах усилено. Искам да направя 4-те лупинга и с тях да победя. Но заради косата не виждам нищо и съм отчаяна. Може да ползваме новия супер лак. Ще видим. Първо ще оправим тази каша. А сега супер лак. Скейтър стайл. Оу, състезанието ще започне скоро. Добре, че приятелите ти се обадиха на време. Какво има, Тейлор? Не ти ли харесва? Не, напротив, Фабио. Липсват ми моите приятели. Аз ги изоставих заради тренировките. Ние, големите атлети, сме много самотни. Да направим нещо. Момичета, ние разрешихме проблема на Тейлор. Сега е ваш ред да отидете на състезанието за подкрепа. Този път Фабия е права. Хайде, Вип Пец! Този път ли? Ах ти! Дами и господа, в категорията за кученца, директно от Глам Сити, това е Тейлор! А моите приятели? Добре, приятелко, дай си почивка. А? И помнете, снимането със светкавица е забранено. Пожелание на публиката. Даваме на Тейлор втори шанс. Тейлор! Толкова се радвам, че дойдохте! Много ми липсвахте! Тренираше много упорито, Тейлор. Това е твоят шанс. Съдиите взеха решение. Първото място е за първото кутре, направило 4 лупинга. Да, но ти беше на косъм да провалиш всичко с твоята светкавица, Лейди Джиджи. Най-важното е, че Тейлор беше възнаградена за своя неуморим труд и тренировки. Не, най-важното е, че научих на какво съм способна с помощта на моите приятели. Така е. И този трофей тук не е какъв да е. Пълен е с бисквитки. Те ядат ли се? Еха, вкусни са. Извинете ме, спешно ми трябва туалетната. Много ви благодаря, приятели. Никога вече няма да ви пренебрегна за никое състезание. Ето, вижте! Състезание с сърфове. Има категория за кучета. Просто трябва да участвам. До скоро, приятели! Да, май имам дежавю. Какво? Няма значение. I love it, pets! Момичета, току-що получих преса за коса. Сега ще я изпробвам. Нашата първа среща заиграе утре. Нека да изглеждаме красиви, става ли? Не ми достигат емотиконите, за да ви покажа колко се вълнувам да ви видя най-сетне. Ето ни, любимци сме с Чарс, най-бляскава коса. Приятелки верни са стил, готови за приключения. Вип-пец, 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 съм тук при нас. Заедно сме ли, сме ли, сме красиви. Нова коса, нека блестя, ай да вип-пец. Клубът на вип-пец. Този слайм е страхотен! О! Не,
Не, не, не! Сега как да го махна? Драма! Пак закъснях. Добро утро, Чичо! Тук съм! Здравей, Чичо Фабио! Съжалявам! Аз изпънах и... Спокойно! Най-важното в случая е, че ти дойде да ми помогнеш. Любимата ми племенница! Ами, аз съм единствена! Наистина? Аз съм тук! Готин скок! Първа съм от всички! Хей! Здравей, Тейлър! Аз съм Гуен! Супер прическа! О, благодаря! Много си мила, Гуен! Приятели, почти съм при вас. Просто се опитвах да си намеря Wi-Fi. Може би вместо Lady Gigi ще те наричаме Lady Wi-Fi. Здравейте, скъпи мои красавици. Стопанинът ми изгори тези кексчета, но мисля, че още стават за ядене. Благодарим! Те са... много вкусни! А, радвам се! Най-сетне! С такова нетърпение чаках да ви видя на живо. Есенциал диво пътпъдече яйце. Кухненско веро за съдове. Малко шунка. Според рецептата тук, този домашен шампуан чисти всичко. Страхотна опашка! Какви кичури! Но кой е фризьора ти? И на мен ми трябва! Дойде ето там! Какво? Вероятно има и друг вход! Хайде! Но тук няма нищо! Само кашони! Разни старомодни фризьорски вещи! Тук няма нищо интересно! Тейлър, добре ли си? Това е невероятно! Трябва да опитате! Жулиет! Тейлър! Алексия! Lady Gigi, Gwen. Hey! Здравей! Каква страхотна шапка носиш! Здравей! Да, не е лоша, но твоят стил е по-хубав. Не е по моя идея, беше... Това е тайна! Ами, беше измислена от един приятел. Кой приятел? Той е невероятен! Това е най-хубавото, което ми се е случвало! Не знаеш какъв талант има нашият приятел с гребена? Няма друг като него! Виж колко сме бляскави! Вие? Да! Всички сме приятелки! Ще те запозная! Това са Тейлър, Жулиет, Алексия, Лейди Джиджи и... ами... и аз! Аз съм Гуен! Здравейте! Аз съм Нила! Какво ти е? Косата ми днес претърпя лек инцидент! Знам какво е! Една преса за малко да ми изяде цялата коса тази сутрин. Толкова си хубава. Изобщо нямаш нужда от никакви фризьори. Хайде, свали шапката! Не! Каква катастрофа! И какво ще правя сега? Няма от какво да се срамуваш, Нила. Ти си едно много специално котре. Независимо как изглеждаш. Но за косата има само едно решение. Безопасно ли е? Да, напълно. Не се бой. Не съм много сигурна. Смело! Това е страхотно! Супер! Уха! Има си всичко тук. Голям кът за стайлинг. Зона за измиване. Чакалня дори. Това е нашият брокатизатор. Здравей! Аз съм Фабия. Доста бързичко се върна, Гуен. Ами, изникна малък проблем. Е, тогава... по-добре да повикам моя Чичо. Фабио!
Виж ти, какво си имаме тук? Ами, аз претърпях инцидент с... Слайм. Да, всичко ми се изясни. Виждал съм какво ли не залепнало в коса. Къри сос, дъвка, шоколадови бомбони. Веднъж дойдоха две малки кучета, залепени едно за друго. И си тръгнаха щастливи и бяха по-отделно. Ела пред огледалото и ще видиш какво мога. Спокойно, Фабио е гений. Каква чудесна работа свърши Фабио за приятелката ни! Изглеждаш прекрасно! Добре дошла в клуба!